Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Много ми е приятно отново да ви посрещна в моята кухня и да сготвим нещо вкусно. Днес ще готвим едно ястие, един деликатес, който в домашни условия рядко се приготвя, но сметка на това е много вкусен и си заслужава да се опита. Ще правим телешка с дърма. Какво ще ни бъде необходимо за тази телешка с дърма? Разбира се, телешко месо, това е част от бута. Така, това е лой, телешко лой, което също ще ни бъде нужна. Това е част от гърдите. Горе-долу месо, което е равнородно. Да кажем, в тук няма джуан, нещо, което да е по-твърдо, така че да може да се сготви по едно и също време. Освен месото ще ни трябват подправки. Това са бахар, дафинов лист, черен пипер и сол. Нищо повече. С дърмата, скъпи приятели, ще направим в един уред под налягане. Това е съда, в който ще сложим парчетата месо и подправките, който има една граница, която не трябва да се преминава от частици. И тъй като не знаем какво месо, колко месо ще събере този уред в тази съдинка, първо ще нарежем месото, ще напълним съдинката до там, докъдето може, след което ще извадим месото и ще го премерим, за да знаем колко сол да сложим и колко подправки. Както винаги в видеята на Ями Ями, под видеото в описа ще намерите точните количества сол и подправки, които ще са ви нужни. Да започнем работа. Първо ще отрежем ще отделим мазната част от месото и нея ще сложим отделно. Месото ще нарежем на късове, горе-долу със страна 3-4 до 5 см. Сега нарежем уйта, която трябва да бъде на по-малки парченца, разбира се. Едно, за да може да се разтопи, и второ, за да стане между парчетата месо. Това не е чиста лой, това е просто отдолу месо, отгоре има малко лой. Значи уйта като цяло трябва да бъде около 20-25%, в зависимост от това дали другото месо е мазно или е по-сухо. Ето, това вече е чиста лой, която ще си нарежем на парченца, както ни отбисва. На месото и го нагласихме така, че точно 3 кг да бъде. Смелихме бахара с черния пипер. Тук имаме дафинов лист. Отмерихме сол 18 грама за килограм. И сега ще подредим месото в тази съдинка, като между парчетата месо ще слагаме и по-малко от уйта и по-мазни парчета, за да бъде навсякъде, да речем, еднакво разпределено. След което поръсваме малко от подправките. Поръсваме малко от солта. Хубавото на този уред е, че на това количество на 3 кг ще сложим около 300 мл вода. Бавно ще се готви дълго време, без да го бъркаме, няма да има нужда да се бърка.
да се разбърква и така ще си уври. Да видим какво ще стане. Искам да ви кажа, че за първи път ще ползвам такъв уред и ми се ще този филм, настоящ за тази с дърма, да го публикувам на първия рожден ден на моя канал, който ще бъде след около 2 седмици. Така че очаквам да се получи нещо хубаво. Слагаме му водичката и го слагаме да се готви на бавен огън, бавно готвене за 6 часа. Ето, скъпи приятели, как изглежда готовата с дърма. Искам да ви кажа, че който иска, може да си направи не на бавно готвене, както аз правих 6 часа, а може да го направи в парна тенджера, обикновена тенджера под налягане за по-кратко време, само че да трябва да сложи малко повече вода, която после ще отстрани. Какво съм по-нататък ще правим? Приготвил съм една такава обвивка за колбаси, която ще напълня вътре плътно и по този начин ще оформим с дърмата. Има и друг начин. В някаква кутия, примерно, да започнем да насипваме. Като ще трябва да опладняваме. С дърмата е гореща. Е топла, но не е гореща. Това е важно. Ако е изтинала, просто няма да може да свършим работа. Ето нашата, вижте колко се получи с дърмата. Има доста течност, която сега ще излеем и ще оставим да стегне. Излишната течност ще излеем при другата, която хич не е малко. Защото в крайна сметка ни трябва месо, а не лой. Нека да си изкапе лойта. Така. Сега остава да стегнем плика, да го завържем и да го оставим да изтине. Е такова нещо. Вижте каква красота. Ще се почерпим за нашата годишнина, за първата годишнина от канала Ями Ями. Виждате какво показва кантарчето. От 3 кг месо излезе 1845 грама готов продукт. Или имаме доста голяма загуба под формата на изтекли сокове и стопена лой. Това, което виждате, е течността, която остана от създърмата. Отдолу има сок, изтека от месото, отгоре има стопена лой. Когато се стегне лойта, може да бъде изхвърлена, а соковете, това е един чист, много хубав бульон, който може да направите супа или да го използвате за нещо друго. Бульон е овкусен, с сол, с всичко. Изчакаме с дърмата да изтине, да се втвърди и ще нарежем да опитаме. Дойде часът на истината, наречен дегустация. Нашата с дърма е готова, стегната, изтинала, вижте как добре изглежда. Така, сега остана само да отрежем
нея и да я опитаме. Така да отрежем едно парче и да видим какво има вътре. Ето, скъпи приятели, погледнете за какво нещо става дума. Вижте каква красота. Вижте колко хубаво, какви големи парчета месо. Има мазнинка, тук се вижда дафиновия лист, черния пипер. Просто всичко е супер. Ето вижте големия отрез на голямото парче. Просто една истинска с дърма. Така, сега нека я опитаме. От тук ще отрежем едно парченце. Така. Това е край и затова лесно се троши. Ето вижте. Невероятно. Невероятно, това е просто нещо наистина много вкусно. Погледнете. Вижте, страхотно. Препоръчвам ви да си направите такава с дърма. Независимо дали е в тенджера под налягане или нещо друго, заслужава си. Ако ви е харесало видеото, ударете един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. От мен всичко хубаво. Бъдете здрави!